ти се казваш, как се казваш? Харина. Да. На кого си кръстена? На Христо. На Христо. На колко си години, Харина? На 4. А откъде си? От София. Да видя кой е с теб. Да ме помаха с ръчичка. Това е мама. Това е мама. Добре. Мама какво работи? Ами, ходи на работа. И като ходи на работа, какво прави там? Ами, гледа компютъра. Много хубава професия. Да чуем твоето изпълнение. Хубав, силен глас. Напред към камерите. Ти си. Зелен чуци. За ръкавичките. Ръкавички. Седнала на прага, мъничката гичка. Колко приляга, наплете ръкавичка. Бремчица оплита, после две разплита. Скоро сняг ще падне, трябват ръкавички. Пипите по-бързо, палви ръчички. А я кажи това красиво нещо. Кой го плете? Леля. Леля ти? Ето ти ръкавички. Не тия боксовите. Що? Пак са ръкавички. Не са плетени. Може някой да ги изплел? Да, бе, изплел ги. Някой ме съдрал кожата от някой животно. То голям бой е бил. Я ми кажи ти каква ще станеш като пораснеш голяма. Денестичка. Каква? Денестичка. Денестичка? Да. Какво е това денестичка? Да правиш денастика. Искаш да кажеш гимнастичка? Да. И да правиш гимнастика? Да. Я кажи гимнастика. Да правя денастика. Добре, я покажи как се прави това. Можеш ли да правиш разни номера? Ами, Лелята, ако ме научиш, ще дойда. Ама Леля ти е гимнастичка, така ли? Да. И къде е? В кой отбор? Ами, където са нейните приятели. Я красива усмивка към камерите. Аплодисменти за бъдещата гимнастичка. Шпагат поне можеш ли да правиш? Не можеш. Добре, сядай да си почиваш.